драматичната история на малката Бела от Русе, която повече от 20 минути беше в клинична смърт преди няколко години. Никой не реагира тогава, нито на мястото на инцидента, нито после в болничната драма за оцеляването и тя сега се спасява в Турция. Наистина, поредният показателен случай, каква държава сме ние, оттам ще включим майката, оттам от Истанбул, да хвърли малко повече светлина върху този случай, който ни обрисува идеално, що за народ сме. Идва. Опа. На пръв поглед, това, което се случи с Бела, изглежда като частно събитие. Нещо, което е малко вероятно да се случи на всеки друг. А пък и подсъзнателно човек, и особено онези, които са присъствали там на инцидента, са си казали с така вътрешен глас и са се прекръствали да пази Господ да не ми се случи. Обаче на всеки може да му дойде до главата. Какво и защо обаче всъщност предвещава тази ситуация? Сега трябва, малко ми е напрегнато, до последния момент осъществявахме връзка с Турция, където е майката Мануела Николова на малката Бела. Здравейте! Здравейте и здравейте също и на зрителите. Припомнете, моля ви, хронологично кога и какво се случи, защото не всички са проследили, въпреки сериозното медийно отразяване в най-големите телевизии. Ситуацията и инцидента с Бела преди 2 години ли станаха вече? Да, толкова. Това, което се случи с моето дете, е нещо много необичайно по принципи за възрастен. Какво става за толкова малко дете? Тя тогава беше само на 2 годинки и 6 месеца. Датата е 12 май, а годината 2021. Едно привидно здраво и право дете, което през живота си никога не е боледувало. Като казвам никога, означава, че тя дори и хрема не е имала. Абсолютно здрав организъм. Една вечер, в която детската площадка до блока на нейната баба е пълна с възрастни, с техните деца, като казвам възрастни. Имаме го това видео, колеги, пуснете го, то е последното от... Само да кажа, за да спазим хронологията, имаме го, вие сте ни го изпратили като видео, половин минутка. Площадката, на която Бела умира пред погледа на... това е същата площадка, да. 13 възрастни, никой не реагира, да? Поне по свидетели знам, от други хора, че са били около 13 човека там с техните деца. Било доста необичайно пълно и те затова са отишли на площадката. Бела до последно тя е бягала, скачала, усмихната и засмяна. В един момент се засилва, слиза от люлката, засилва се, тръгва да бяга и пада абсолютно без никаква реакция, т.е. още в момента, в който тя всъщност бяга, нейното сърце е спряло.
тя получава сърдечен арест и издъхва на място. При което настава абсолютна паника и истерия, кой какво е направил. Всъщност никой нищо не е направил, никой не е оказал първа помощ. Нали? Детето вече е било без сърдечна и дихателна дейност, би следвало да се започне и CPR, сърдечен масаж. И евентуално остава в уста изкуствено дишане. Да. Но в първите минути на сърдечния арест, нали, в първите минути кръвта все още е наситена с кислород. Просто е достатъчно някой да натиска гърдите, да може това сърце механично всъщност то да изпомпва кръв. И така ще стига тази кръв до мозъка и съответно той няма да остане без кислород. Нали, това е главният проблем. Нали, това е много важно, което трябва да се направи. Има и статистики по принцип, които показват всяка минута бездействие всъщност намаля шансовете то буквално се е жертва на жертвата да се върне към живота. Всяка минута намаля с около 30%, че е повече шанса този човек да бъде съживен отново. А при нея дори не знам кога точно някой всъщност се е сетил поне да се обади, да викнат бърза помощ, да викнат линейката и оттам е следващата груба грешка. Нали? Първото е това, че никой не реагира от свидетелите. Второто е жената, която е звъннала на 112, казва, тя също е в паника, нали, в истерия и крещи по телефона на диспетчерката. Тя казва, това дете, то не диша, то издъхна. Тя е издъхнала пред тях, когато са я вдигнали. Всички са го видели това. И нали, тя задава въпроса на диспетчера на 112. Какво да правим? Това дете не диша, при което вместо да получат инструкции веднага и незабавно да започнат CPR, сърдечен масаж, тя казва, госпожо, успокойте се, нищо не правете, чакайте линейката. И те нищо не са и направили. И си чакат линейката. За щастие, нали, площадката всъщност се намира много близо до центъра, който е откъдето тръгват линейките. И успява да пристигне за около 2 минути и половина въпросната линейка. Но преди това имало минути, в които, нали, паника, истерия, никой не е звънал на 112, после още 2 минути, в които пристига линейката, нали, те докато започнат да действат. След което, нали, първоначално там лекаря, който е бил, който е слязал от линейката, е започнал да прави на място на площадката сърдечен масаж, видял е, че нищо няма да стане, просто е взел детето на ръце, прескочил оградата, сложили се в линейката, бабата не е била пусната в линейката, тя е била изгонена, може би заради това, че тя е била, нали, в шок, в паника, в истерия, което е нормално. И оттам насетне какво се е случвало в линейката, абсолютно никаква представа си нямам. В България в линейките няма камери. Не знаем какво правят с пациентите вътре, когато нямат придружител. Колко време е била в клинична смърт, Бела? Те така, като се съберат само от площадката до Канев, болницата в Русе, са около 10 минути. През тези 10 минути тя е била, нали, мъртва. Ние успяват да я върнат към живот след интубация, когато пристига вече в болницата. Но може би около 20 минути ги има в клинична смърт. От тези 20 минути в някакъв момент вече в линейката евентуално е получавала сърдечен масаж. Колко е бил ефективен, идея си нямам. И това е положението. Така. Нали, и какво после? Важен въпрос е защо в линейките в България не интубират пациентите. Нали, тъй като от дългите месеци престой в турска болница, където живяхме 5 месеца, аз виждам, че пациентите излизат. Те, които са критични, съм ги виждала, че излизат интубирани от линейката. При една такава ситуация на клинична смърт, на сърдечен арест, това е от съществено значение на нас, дори завеждащия на реанимация в Пирогов, когато, нали, аз отказах да повярвам колко е зле детето, тя е спаднала в много дълбока кома. Нали, казах, но линейката е дошла само за еди си колко минути. Аз спорех с него и той ми каза тогава, момиче, не ни интересува за колко минути е дошла линейката. Ние гледаме кога е интубиран пациента. Тоест, това е важното. Сега, линейките не го правят. Нека формулираме един по един проблемите, с които се сблъскахте, спасявайки живота на Бела и тръгвайки по бавните и жестоки
стъпки, в които е трябвало да извървите, за да е тя сега вече в някакво по-добро състояние, защото от време на време показваме кадрите от това, което се е случило в Турция 2 години по-късно. Но първо в Русе, кратко и ясно, моля ви, за да ни стигне времето. Какво успяха да направят там и защо се наложи да пътувате с оборудвана детска линейка до Пирогов и после вече се озовахте в Турция? Така, значи ще кажа само, че в Русе, когато е пристигнала все още мъртва, те са можели да обявят час на смъртта, но понеже е малко дете, те не са го направили. И до последно, интубирали се, имало е още сърдечен масаж, така нататък. Върнаха я към живот. В Русе няма детска реанимация. Аз, доколкото знам, в България единствената детска реанимация е в Пирогов. Съответно, те успяха да я върнат към живот, но на втори ден детето вече изглеждаше много зле. Тя беше в интензивно с една много възрастна жена до нея. Просто няма детска реанимация. Детето на втори ден започна да посинява, нещата, както е интубирана, тя започна да посинява. Виждаха се, че нещата просто се изтърват. И те сами си казаха и искаха да съдействат максимално да може това дете да го транспортираме към единственото място, където има детска реанимация, и това е Пирогов. Линейка от Русе, никой не е с тях на линейка да не транспортира, защото детето беше толкова критично, че трябваше да има оборудвана линейка вътре с реаниматор и екип лекарски и така. С много връзки. Не е лесно, по него време, когато беше и още COVID и така нататък. С много връзки успяха да ни изпратят детската линейка от Пирогов. И така, детето влезе в Пирогов, изкара 2 месеца в интензивно в кома, много дълбока кома, при което всъщност тя беше тотално отписана и квалифицирана като безнадежден случай. И в Пирогов какво, за да стигнем до Турция, да ни остане време да стигнем до Турция, какво се случи в Пирогов? Това, което се случва в Пирогов е, че ние не сме имали достъп до детето, тя е в интензивно, в критично състояние. 2 месеца не са не пускали при нея само за по 5 минути и така набързо. Никаква информация не успяваш да получиш реално за нейното състояние. В момента, в който всъщност тя започна да диша самостоятелно, то това се случва с всички пациенти в България. Няма значение колко тежко и колко критично е твоето състояние. В момента, в който пациента започне да диша самостоятелно, т.е. могат да го екстубират, този пациент, той трябва да напусне интензивното. Те са си свършили работата, Той може вече да диша. При което обаче започва прехвърляне на топката. Нас не гонеха от Пирогов. Първо я смъкнаха в педиатрия. Идеята беше просто там за 1-2 дена мен как да ме обучат това дете да го гледам така. Прогнозите бяха будна кома до живот. Връчиха ме една бележчица за дом, майка и дете, където да си заведа детето в Русе, тъй като ние един път ни се натърти, вие сте от Русе, да се върнем там, може някой повече да ни обърне внимание и така нататък. Препоръките всъщност не бяха дори за рехабилитация, насочване към дом, майка и дете, палиативни грижи и как да гледам детето в такова състояние. Те изключително много напираха ние вече да излизаме оттам, защото нямат какво да я правят, нямат какво повече да направят с нея. Нейният баща, той беше обиколил всички болници в София, те всички знаеха за случая, отсякъде получи отказ, никой не го искаше това дете, т.е. тя беше в едно още критично състояние. Просто казаха ни да си я приберем вкъщи и какво стане, или с най-белещата до майка и те да ми учат как да я гледам. Само секунда. Ясно, че детето щеше да умре. Секунда, тъй като един логичен въпрос ми задава зрител през мен към вас, Марио. Здравейте и поздравления за темата, колкото и да е трудно. Може ли да попитате какви са евентуалните причини за този сърдечен арест? Наследствени проблеми, ваксини и как не е разпознато от лекари до този момент? Вие ми бяхте споменала, че всъщност са установили евентуалната причина тогава, че може да е била COVID. Тя диагностицираха с COVID, когато пристигна в Пирогов, направиха проба от интубационната тръба директно и казаха, че това е много тежък COVID. Те се познаха по тая COVID повърхност, казаха това е тежък, изключително тежък COVID, вкараха я в COVID реанимация тогава. Някакси
В един момент някак си просто събраха, че това дете, той е лежало мъртво, мозъка е останал без кислород. Нали. По принцип има разни протоколи в другите държави, в които пациента веднага трябва да се охлади и така нататък, евентуално да се забавят щетите. Но те просто казваха COVID, тежък COVID, дробовете на 50% увредени, това колко е било така, аз не знам. Нали, бяха глобални щетите. Те всички органи тръгнаха да отказват от това, че е стояла толкова време мъртва. Така, да върнем лентата сега. Наследствени проблеми няма. Само искам това да отговоря на човека. Детето са направени тук в Турция. Абсолютно пълни генетични изследвания. Няма наследствени проблеми. Сърцето се възстанови. В момента сърцето е на здраво дете. Което е какъв е проблема? Което е добрата новина. Да. Но преди да стигнем до добрата новина и чудесата, които са направили лекарите в Турция, доколкото ми дадохте някакви параметри финанси, горе-долу до момента за около 1 милион лева, благодарение на... Не сме ги смятали с точност. Последно е било преди месеци, когато, понеже ние се отчитаме, нали, има кампания, която събира средства за Бела. Тя е доста... Последно преди доста месеци бяха около 700 хиляди лева. От тогава се плащаха толкова много неща, така че може и вече на милион да отиват разходите. Нали, за тия 2 години. Само първите 5 месеца престой бяха около 110 хиляди евро. Нали, това беше само да я стабилизират, да разберем дали тя ще живее, за да може евентуално да тръгнем да я възстановяваме, което и правим. Моля ви само да кажете, защо България се отказа от това дете, а Турция го спаси? И това е моят въпрос. Защо в България няма реакция за коматозни пациенти? Било дали дете, дали тинейджър, дали възрастен. Защо няма кой да се занимава с тях? Те се прехвърлят топката. Рехабилитаторите казват, много е зле, трябва да ходят в реанимация. Реаниматорите казват, не, тя диша вече сама, не е за тук, тя е за рехабилитация. И така се прехвърлят топката един на друг. И всъщност няма къде да го занесеш това дете в България. Или си го прибираш в къщи колкото се издържи, или някак си правиш магията да успееш да го транспортираш някъде и драпаш колкото можеш. И вие с първите дарени средства, с частна оборудвана линейка, го закарате в Турция и бързо, моля ви... турската болница си прати тяхната линейка. С турска линейка я докарахме. Която е част от спасителния процес, който върви добре, доколкото разбирам. Моля ви, опишете бързо с какво толкова турските специалисти превъзхождат като лекари ли, като оборудване ли, като медицинска апаратура ли. Кое е това, което различно от България връща Бела към живота? То е комплексно всичко от това, което изброихте. Нали? Най-важното е, че те не поставят пациента в графа неспасяем случай. Те до последно се мъчат. Те денонощно поддържат връзка. Нали? Те вкарват родителите в групите, в чатовете на лекарите. 24 часа няма значение, може да е в 2, в 3 сутринта. Те може да зададеш въпроси, те веднага ще реагират. Нали? Мислят. Понеже тя беше толкова зле в началото, през цялото време, която беше главната нейната лекарка, през цялото време ни успокоява, правим всичко възможно, мислим варианти. Нали, наложи се да я приспят, защото тя получаваше, като се събуди от комата, някакви брутални спазми от рода на 70-60 спазама в минута, нали, цялото дете се гърчи от болки. Наложи се да я приспят, докато измислят план за действие. А в България, и наистина мислят. В България нямаше план за действие, нямаше отношение на лекарите. Не искат да се пробват. Не искат дори да се пробват. Какво остава да измислят план? Кажете с днешна дата какво е състоянието на Бела, защото вие вече не сте се прибирали доста време от Турция. Тя въобще не е прибирана в България. Към днешна дата Бела вече е едно много емоционално дете. Нали? Тя се радва, смее се, плаче, когато нещо не изнася и натисе. Нали? Ината, който си го имаше от преди инцидента, той се завърна. Направи първите си стъпки. Може примерно да прави стъпки, може да направи 5 стъпки и да клекне, но може да ги прави. Тоест с тренировките ще станат повече, като я държим за ръцете. Това говорим за дете, за което лекар от Пирогов на мен ми е обяснявал, че работи само мозъчният ствол.
Нали, и че ще бъде в будна кома до живот. На мен ме е казано в прав текст. Детето, което казва, че е в будна кома, то може да пищи, да крещи и да реве по-силно от здраво дете. Щом като я водим на рентген, се налага 3 възрастни да я запрат, да я стопират, за да могат да направят снимката, защото тя се опъва, дърпа, врещи и крещи. И означава, че детето е мръднало много напред, въпреки нищожните шансове, които са й давани. Но това коства ужасно много усилия и средства. Стискам палци да довършите тази битка и да я върнете изцяло към нормалния живот. Това е, което до сега разказа майката на Бела, Мануела Николова от Турция. Наистина е много показателно. Ще го оставя без коментар, ще се видим след малко.